Защото много е трудно подготовката, най-вече намирането и на финансови средства. Искам да благодаря на първо място на Банско Ски, които му подкрепиха в тази моя експедиция, както и на Българската национална телевизия, които са медиен партньор и ще отразяват също експедицията. Значи аз още, когато се качих преди 3 години на Еверест от Тибет, от Китай, по северния ръб, и тогава го видях, хлопце, аз вече тогава бях запланувал след континенталните първенци да изкача и 14-те от Рудника. И естествено, че си пожелах един ден да изкача Еверест и от юг, от Непал. И миналата година, след като бях на 4 експедиции на 8000-ци, и за тая пролет реших да се качвам на лодце. Много исках да направя лодце Еверест заедно по 24 часа, което е изключително трудно. Изключително трудно, изключително амбициозно, защото, знаете, вече имам опит с 8000-ците и дори когато качвам 8000, който е 8100-8200 метра и слезна на 7000 метра, аз на другия ден нямам сили да слеза на базов лагер, но този път съм решил като слезна от 8600, защото лодца е четвъртия по височина, 8516 метра. Когато слезна от лодца на седлото на 8000 метра, да тръгна не към базов лагер, а да тръгна към Еверест, който е 8848 метра. Но товарването ще бъде много голямо, но аз силно вярвам, че ще се кача. Имам сили, имам огромно желание и вярвам в моите сили. Естествено, че трябва да ви кажа, че за изкачване на един 8000-ник може да си най-добрият алпинист в света, може да си със свръх способности и качества. Там играят много други фактори. Не е важно само ти колко си подготвен, важно е планината. Защото, както знаете, 2014-2015 година нямаше качване нито на Еверест, нито на Лоце, защото падна лавина, загинаха хора и непалското правителство затвори изкачванията. Дори да са отворени маршрутите, трябва да има хубаво време. Нас не трябва прозорец поне 2-3 дена хубаво време. В моят случай в момента ще ми трябва най-малко 4 дена хубаво време, за да се тръгне поне от 7000 метра нагоре да е хубаво времето и да мога в два последователни дни да ги изкача и двата върха. Трябва много фактори, трябва да се пазя, да съм здрав. Хубавото е, че тръгвам много добре физически подготвен, психически още по-добре тръгвам подготвен, вярвам. И съм сигурен, че ще се получи много добра експедиция. В световен мащаб трима човека са пробвали да го правят това, двама са успяли. Световният рекорд е 21 часа. Еверест и лодце. Някои качват, пробват първо да качат Еверест, след това лодце. Един човек се качва лодце, след това Еверест. Аз още не съм решил дали първо ще се кача на Еверест, това лодце или първо на лодце, това е на Еверест. Това ще го реша на място, защото, както знаете, аз тръгвам сега на 6 април, като един месец ще има аклиматизация. Първо ще се кача на лагер 1, ще нощувам, ще слеза на базов лагер, след това ще се кача на лагер 2, ще нощувам, ще слеза на долу, след това ще се кача на лагер 3 на 7, ще нощувам, пак ще слеза на базов лагер един месец. И в зависимост от това терена как ще бъде, ще реша на място дали първо да се кача на Еверест и след това на лодце, или първо на лодце и след това на Еверест. Ами, имате ли въпроси?